дошли на забавление с колела, епизод 2, старт! Вие двамата кълпазани зад мен! Давай, не би, къртиш ми живота! Циньо, седи зад мен! Нипше, браво! Ето къде ми картачва! Давай, шефе! Браво на всички кучета! Давай! О! Вау! Давай! Ама не! Не, давай, снимам те. Дигни! О, да, беби! Да, беби, да! Беби! Прецака се! Гипс картон! Давай, вие зад мен, кълпазаните! О, да! Не и с моста! Айде този път да ти минаваме през моста, ще миналия път се изкрепах! Маля само как се издумках! О, да! Водата пишова! Браво, Неби! Браво, си не пине! О, да! Този път да мине през хубавите пътища, беби! Давай, беби! Айде, мине! Газ! Браво, цене! О! Ама цене, дали се разбрахме зад мен, кълпазанино? Изчакайте да обърнем. О, вие зад мен, кълпазани! Баси якото! Не би къртиш, казвам ти! И не лъжа! Пак... Точно така, братлета! Така ви искам, само че цине зад мен бъбка и гумите. Тета се сенчват! Точно така, бейби! Браво, Неби! Давай! Уху! Направо картач! О, локвата се изпарцули! Помните ли миналия клип беше много смешен? Да знаете второто му име е Иван как се изтърсани. В плоквата. Браво, Неби! Джушо! Гладя маня! Вие кълпазани! О, да, беби! Да! Кълпазанин! Благодаря за тези, където са гледали клипа! Гледайте всички епизоди! Хайде още едно кръгче и да спрем и този втори епизод. Добре, втори.
Ебата му, изморих се. Моля ви се, мръднете, за да гледам небиката. Ама наистина, мръднете се, заседвате небиката. Заседвате шефа! Заседвате фева! Заседвате го! Ама маните са ме, нали така се разбрахме? Зад нас, бе! Зад мен! О, да, беби! Как се изпарцули! По-бавно, хора! Трябва да гледаме Неби! Неби великия Дунджо! Вало, пречиш ми! Ама наистина вие, нали трябва или бъдете пред нас, или зад. Аре бе, минете отзад. Трябва да гледам. Давам предна и газ на пучешо. Хайде! Да! Ама все се изпаса, Май си падала. Без искаш нещо. Катастрофа си направил. Телефона здрав, пади. Беше много велико, брат! Ама мръднете се да снимам Неби! Засенчвате и мен и него! Браво, Цине, прави дрифт! Цинето прави дрифт, браво! Давай, Неби, карай с каквото искаш. Давай, аз съм след теб, давай, давай, давай! Жестоко, браво и на вас! Ау, я! Небика, давай! Вие да се махнете! Ама аз трябва, беби! Ох! Ох!